غلام معاك؟ ازيك؟ ازيك غلام؟ ازيك يا شكف؟ ازي عليكم؟ ازيك غلام ده؟ ما وصل بيش بريم انا كوسكش Знае, че аз съм с картечица на танка, някой трябва да стреля с оръдието. Идваме са, вати. Само кажи къде си, вати. Е, на главната база пристигам. Чакай. Пристигам на... Аз съм на Б, вати. Кога убих това без диска? Не, аз искам да ги убия, да? Ама не очакваше да стане. Искаш, ама не очакваше. Да, да, да. Определено се изненадах. Идем напред. Бате, е това ако беше станало, бате. Човек, не знам по-правата, ама аз по-правам танка в момента. Карам и поправям танка. 50 soldiers, fuck. Чай се почешам, бате. Бате, много добре, бате, гледай, 18-3, бате, 19. Убиха ме с мина.